Телевизията Евронюс България, Бисер Варчев в нашото студио. Пазарите могат да ни кажат много. Трейдерите се опитват да предвидят какъв ще бъде крайния резултат и към този момент това им се получава. Това е абсолютно очевадно и по графиките. Силно повишена волатилност, лека тенденция към хеджиране на позиции от страх. Трейдери и инвеститори в момента бягат от риска. Apple, Тим Кук, Илон Мъск, За разлика от китайската страна, от която няма никой. Дори на Байдушефа го няма. Бизнес стила на Тръмп, който си води антуража от елитни бизнесмени. Самият Тръмп цял живот е бил бизнесмен и това си му е подходът. Се опитва да договори и да направи сделки. До голяма степен е успял. Има подписан договор за доставка в Китай на 80 Боинга. От друга страна, селскостопанската продукция, който също е голям пробив. Големите спорове и големите приказки са за технологиите и за чиповете. И вечният спорт за редкоземните метали. Може ли да кажем, че Америка и Китай отново ще си бъдат двете страни на една и съща монета? Много е рано да се каже. Трябва да минат 2-3 седмици след тази среща да се претеглят всички плюсови и минуси. Има едно сравнение на времето. Атина и Спарта са били в подобна ситуация. И войната е станала неизбежна, защото Атина толкова много се е развила, че Спарта не е можела да го понесе. Да не вземем пък да отидем в тази крайност. Аз без да казвам война, буквалният смисъл на думата да летят ракети, ами да продължи това натягане на лоши взаимоотношения. Можем ли да кажем, бурята от Близкия изток няма да духа вече толкова силно на капиталовите? И това не можем да кажем. Големия потърпевш е Китай. От американски петрол, например. Това е малко в сферата на фантастиката, се струва. Те имат интерес да го продават, окей, но те по този начин подхранват икономиката на най-големия си враг. Има ли нещо друго? Няма как най-актуалната тема да не са цените на петроли. Един е 107 в момента, другия е 103. Това е ужасно. Няма никакво подобрение. Какво ни чака? Стагфлация, инфлация. Има ли някой актив, който може би бил интересен? Селскостопанската продукция. При нея има сезонност. Има и времето, й оказва. Има много неизвестни. Но въпреки това, в момента големия интерес е износа на селскостопанска продукция. Соя, пшеница, царевица. А ако това напрежение спадне, цената и тя ще падне. Но към момента има много голям интерес и цените са нагоре.